Здравейте, аз съм Красимира Пълнина, инвестиционен консултант и портфолио менеджер в Select Asset Management. Когато започнах да се занимавам с финанси, за мен беше предизвикателство в този сектор, защото е много динамичен. В него можеш да откриеш постоянно някакви нови неща, ежедневието е изпълнено с различни задачи и това те прави много по-концентрирано в твоята работа. Според мен е много важно младите хора да имат някакво минимално познание по финансите, от гледна точка на това, че те трябва не само оптимално да планират своите приходи и разходи, но също така и да се грижат за своето бъдеще. Затова и от Select Asset Management за поредна година решихме да подкрепим инвестиционна симулация Левчето, организирана от ISEC Софийски университет. И ако желаете да търгувате с акции и облигации при близки до реалните условия, ви каним да влезете в света на инвестициите на 10 май в аулата на Софийски университет.